Този човек е най-опасният затворник в света и никога няма да повярвате какво е направил. Една двойка на име Ана и Майк току-що си бяха купили нова къща и се бяха нанесли. Обаче още през първата нощ, която прекарали в къщата, започнали да чуват странни шумове, идващи от мазето, и тези шумове били много тревожни. Те оплашили Ана, която помолила Майк да отиде да провери какво става долу, но той казал, че ще провери на сутринта, защото се страхувал да не се натъкне на нещо ужасяващо през нощта. И така, на следващата сутрин, двойката решила да провери мазето. Когато слезли в мазето, видели ужасяващ мъж, стоящ точно пред тях. Те не знаели кой е той и били много оплашени, затова избягали колкото се могло по-бързо, за да се скрият и заключат в една стая в мазето си. Там те веднага се обадили в полицията. Те описали неговата странна външност, като казали, че е висок над 180 см и изглежда като чудовище. Докато разговаряли с полицията по телефона, връзката мистериозно прекъснала. Тогава двойката започнала да крещи за живота си. Но никога няма да повярвате какво този мъж им е направил. Натиснете плюс и разберете какво се е случило по-нататък във втората част, като напишете в коментарите «Затворник».